Здравейте, казвам се Елена Венкова. Моята позиция е Legal Advisor в Sanotech. Работя в екипа, който развива проекти в България. Най-ценното качество, според мен, много добра организация. Това е на първо място структурирането на деня, задачите, организацията и как в един обем от време трябва да сложим друг обем от отговорности. Успехът за мен е моя смисъл. Няма тайна формула за успеха, поне за мен. Успеха е много труд и постоянство. Мотивираме самата среда. Разбира се, има моменти, в които е много трудно, моменти, в които умората наделява, но в тези моменти винаги си задаваш един въпрос, когато ти е най-трудно. Питаш, струва ли си всичко това? И отговорът винаги е да. Но модела, на който най-много се възхищавам и който е пример през целия ми път, е модела на моята баба, която е постигнала изключителен професионален връх в една сфера, която е доста мъжка. И въпреки голямата й отговорност да създаде едно много добро изплатено семейство. Плодово кекшче. Ако имам възможност да срещна Елена преди 10 години, бих ѝ казала да работи повече и да мечтае по-малко. В моментите, в които няма мост, да го построиш, а не да се отказваш. И тогава, когато вече си на другия бряг, освен успеха, че все пак си преминал, ще знаеш как се строят мостове. Моето дете казва, че мама пише договори. Да слуша детската градина. Удовлетворението е постигнатите цели. Просто когато ми е трудно, си казвам, продължавай.